Започва и втората част на безплатния предизборен диспут по Хоризонт, форма, която е регламентирана в споразумението между Националното радио с политическите партии, коалиции и инициативни комитети. Всеки участник, ще повторя, има по 7 минути, а поредността е свързана с жребия на ЦИК. Темата днес – как се отстоява доверието на избирателите, възможни и невъзможни коалиции, компромиси и решения. Дискусията можете да гледате на Facebook страницата на Хоризонт и на Facebook страницата Аз избирам с БНР. Да ви представя и гостите ни. Радко Ханджиев от политическа партия Русофили за възраждане на отечеството, водач на листата в 26-ти МИР, София област. Калян Паскалев от партия България на труда и разума, водач на листата в 16-ти МИР, Пловдив град. Гост е и Мария Колева от политическа партия Правото, водач на листите в 23-ти МИР, София и 25-ти МИР, София също. Тук е и Симеон Славчев от партия МИР, водач на листата в 23-ти МИР, София. Здравейте, добър ден. Добре, здравейте. Като говорим за доверие към избирателите, вие успяхте ли да спечелите тяхното? Каква е вашата оценка? Какво различно предложихте? Господин Ханджиев, започваме с вас. Благодаря ви, госпожо Иванова, за този тъй важен въпрос. Но преди това, нека подчертая, че като граждански активист на Асоциацията на данъкоплаците в България, ние, българските данъкоплаци, избрахме да подкрепим Политическа партия Русофили за възраждане на България, на отечеството, с бюлетина номер 29. Защото считаме, че България е по-силна заедно с Русия. Защото с Русия ни свързва хилядолетни културни цивилизационни връзки, защото днес това означава евтина енергия. Обаче Русия нахлува в чужда страна. За нахлуването може да попитате хората, които живеят в Горна Баня. Още страдат от снаряда, който падна там с обеднен уран. Да продължа за доверието. Нали? Да. Така. Такава е днешната така, тема. Доверието. Как печели? С истината. Истината, която се премълчава от българските медии. Ето той въпрос, който ми зададахте преди малко, е едно премълчаване на една истина. Истина. Каква е истината? Истината е, че Конституцията е суспендирана. Че се властва в България, а не се управлява. Управлението е сложен интелектуален процес. До сега за 30 години, ние след приемането на Конституцията говоря, 12 юли 1991 година, значи 31 година, до сега нито една партия във владна властта не е съблюдавала стриктно разпоредбите на Конституцията. За какво говорим? Цялата глава втора, права, които са неотменими, по същество е суспендирана. А е в тия права са и благосъстоянието на хората. Една от най-големите лъжи, това е цените на водата, на парното, на тока. Няма цени, има такси. Цената е мярка на стойността. Кажете ми, коя е цената на водата? Водата е благо. Тя няма цена, но и има разноски по довеждането и по домовете на хората. Това са такси. А тези такси ги определя ДКЕВР, но ги нарича измамно цена. И това 23 години, откакто съществува КЕВР или ДКЕВР, никой не се е опитал да го отмени. Други истини успяхте ли да разкриете на хората? Моля? Други истини, казвам, разбира успяхте се, ли да разкриете на хората, други, така че да спечелите доверието и други истини. Ето, например, проекта Белене. Защо унгарците разширяват АЕЦ ПАКШ с две мощни турбини, два пъти по-мощни от сегашните мощности на атомната електроцентрал, с 10 милиарда евро кредит от Русия, а ние да не можем. Проекти, да се вика, една трета започнат. Защо? Защо спрехме Южен поток, най-големия газов проект в Европа? Защо? Това подчиняват се властниците, не управниците, на чужда воля. А ние искаме да стриктно да спечелим. Това, което ни отличава от другите, с което искаме да спечелим доверието на българските граждани, на българските данъкоплаци, е, че сме стриктно за съблюдаване на Конституцията.
за разлика от другите. И за връзки с Русия. Господин Паскаль. Така, без Русия не ние не можем да възстановим нашата индустрия, нашата енергия. Обаче, виждате какво е, санкции много има срещу Русия в момента. Ние заставаме какво против НАТО и Европейския съюз. Дълга е тази тема, да не влизаме в нея. Дълга тема, защото преди 6 месеца 70% в ООН се обявиха срещу така наречената инвазия в Украина. Сега са 35%. Виждате, че света се обръща в полза на истината. Кой е агресора? Агресора, който започна изтреблението на народа, братския народ, малоукраинците, през 2014 година. Благодаря. Няма да се съгласи, спирам да споря с вас тук, защото ще ви изхъпя цялото време. Господин Паскаля, вие успяхте ли да убедите хората? Какво различно им предложихте? Основното, което България на труда и разума показва и иска да приложи, дори не целим сами ние да го приложим. Някой, ако може, нека да го приложи, е за измамната на финансовата система, в която живеем. Тоест, има едно възприятие, че правителството трябва да събира данъци, за да може да харчи. Това далеч не е така. Както господина спомена, водата, то е благо. Така че парите, те биват създадени от правителството. Това е първото нещо, което може трябва да разберем, за да излезем от кризата. Това, което България на труда и разума предлага и може да направи, ако има тази власт, това е 51% парламентарен вод, е да предостави на всеки работа предостойно заплащане на местото, на което живеем. Няма как да се оплакваме, че няма работа за хората, ако имаме разумните инструменти да го предложим. Кои са те? Защото как може да предложите работа на всеки един? Пазарна икономика? Да, представете си, че вие си печатате ваши собствени пари. Някога ще ви свършат ли парите? Не може ли да ги дадете на всеки, който ви помага? Така ще действа и държавата, когато се приложи теорията за националната свободна валута. Това е модерна монетарна теория, но истинското име е теория за свободната национална валута. А това е единственото нещо, което ни крепи българския лев. Ние изгубим ли българския лев, изгубваме всичко. А чрез българския лев може да преобърнем везните, както се казва. Не сте за влизане на България в еврозоната? Ние сме за излизане от Европейския съюз и от НАТО като единствени условия за независима вътрешна и външна политика. Друг начин няма. Докато някой ни диктува какво да правим, всичко друго е спекулация. Госпожо Колева, вие успяхте ли да убедите избирателите? Какво различно предложи вашата партия? Нашата партия, преди да е регистрирана с бюлетина 22, това е Господ ни е дал номер, който е на годината и хората не могат да го забравят, 22 номер, дори да не се сетят за момента. Ние преди да сме влезли в политиката, защото тя е нова партия, затова много хора не знаят, че съществува партията. Мен като лице, Мария Колева, адвокат, ме познават и много хора ни подкрепят. Но аз съм добре удовлетворен от това, че всеки един Божи ден ни се обаждат десетки хора, които казват, ние сега разбираме, Колева, че ти ще участваш, защото медиите от сутрин до вечер манипулират тези избори. Това са платените... манипулират тези избори. Вие имате възможност национален ефир да кажете... Манипулират 100% и хората да не гледат големите, аз не говоря за БНР, говоря за медиите, големите медийни частни телевизии, които от сутрин до вечер един клип струва в BTV около 20 000, доколкото разбрах. Един клип за 30 секунди в нова телевизия струва около 9 000. А това от сутрин до вечер, забележете, една партия, която си прави 10 поне минимум клипове, да приемеме най-ниската, която е в нова телевизия, струва 80 000. 10 дена по 80 000 са 800 000, се дават само за клиповете в тази ситуация. И не се учитат тези пари такива средства в сметната палата. Много ви моля. Знам го това нещо. Нас да се ни видяли в BTV или в нова телевизия. Дори националната телевизия не ни допусна в събота и неделя. Тези, които са корумпираните партии, които са влязли в правителството да лапат и 32 години лапат от парите на хората и в момента вместо тези пари да се дадат на потърпевшите граждани от бедствията, те в момента си правят реклама, за да влязат за пореден път 32 или там 48 пъти трябва да влизат да лапат
клапат, защото не. Партия Правото започва. Тя е правото, но това и абревиатурата. Тя е права, реформи, алтернатива, възможност, отговорност, толерантност и обединение. Ние на първо място поставяме правата. Аз казвам как печелиме гражданите. Ние сме за законност, справедливост и истина, и само истина. Ние до последно няма да се отклониме от нашата кауза на хората, от управителния съвет. Лично моя кауза като председател на тази партия, която повеждам тази партия и ще я поведа до дупка, защото трябва да има законност в тази държава. В тази държава ние имаме конституция, имаме закони и тези закони и конституция трябва да се спазват. Ако не се спазват, всеки един трябва да си понесе отговорността, независимо кой е и какъв е на длъжност. Дали е президент, дали е министър-председател, дали е народен представител, дали е съдия, дали е прокурор, всички трябва да си понесат отговорността. Ние сме единствената партия, единствената, която без да сме били във властта, без да сме били във властта, без да сме получили един лев субсидия, дарение от когото и да е било, сме започнали тази битка за законите. Ние сме първите, които, както преди малко каза за услугите, ние сме първите, които още от 2006 година, лично аз, защото партията е нова и няма как да кажа, че партията го е свършила, 2006 година съм започнала битката за тази такса битови отпадъци, която рекетира хората. Те е върху данъчната оценка, което има дори 2009, ако не се лъжа, след нашите има конституционно решение, което се казва, че не може да бъде върху данъчната оценка за частните съдебни изпълнители. И до ден днешен ние се бориме. Тук сме дали на президент, на Народно събрание, на министър на финансите, на всички институции са уведомени с ходящи номера нашите предложения, нашите законопроекти. Никой не пожела, защото това са пари, които се взимат от данъкоплатците и те се ракетират. Тези пари са целеви. Тези пари не могат да бъдат да превишават приходите повечето разходите. Голяма част от общините рекетират българският народ и това е престъпление по член 254 на наказателният кодекс, когато тези средства се използват нецелево, се носи наказателна отговорност. Подадах на главният прокурор, главният прокурор нищо не предприе. Си мисълта, и аз другият много закон, ви моля, следват новините на Хоризонт и трябва да прекъснем за тях. Закон, който сме приели, прекъсна господин Славчев, много се извинявам, които... че не можахте веднага след новините, започваме с вас. Така че прекъсваме за новини. Предизборен диспут. Продължаваме с втората част на безплатния предизборен диспут по Хоризонт. Темата днес е как се отстоява доверието на избирателите, възможни и невъзможни коалиции, компромиси и решения. Гости в тази част са Радко Ханджиев от политическа партия Русофили за възраждане на отечеството, Калян Паскалев от партия България на труда и разума, Мария Колева от политическа партия Правото и Симеон Славчев от партия Мир. Той беше единствения, който не успя да отговори на първия въпрос, който зададе по отношение на доверието на избирателите, доколко партия Мир е успяла в тази посока и с какво бяхте различни? Успяхте ли? На първо място искам да подчертая, че доверието на българските граждани се печели с реални дела, не с думи, не с политиканстване, това, което сме свикнали последните 32 години наблюдаваме в обществено-политическия живот на страната. Това, което ни отличава партия Мир от всички останали политически партии, че ние даваме конкретни и реални решения на всеки от проблемите на българското общество и, разбира се, на България. Даваме реални решения на проблемите в енергетиката, в социалната сфера, в демографската криза, която последните две и повече години е изключително важен проблем на страната, който трябва да бъде решаван не утре, той трябва да бъде решаван още днес и вчера дори. Имаме така решение в как българската икономика да стане работеща и ефективна. И аз набързо може да маркирам някои неща от програмата на партия Мир. Как България да излезе от енергийната криза, в която ни вкараха целенасочено. На първо място това е да се възновят доставките по действащия договор с Газпром, тъй като ще подчертая, че тук има действащ договор с Газпром. И в момента България дори да не получава газ по този договор, тя е задължена да плаща. Тоест призовавам незабавно и служебното правителство да предприемат, стъпки и действия. Тук трябва да се включи енергийната дипломация, защото действително
ситуацията в страната е изключително сложна и националният интерес на България, българските граждани, българският бизнес тази зима да има не само нещо, газ. Нещо, което е важно, искате ли нов дългосрочен договор с Газпром? Един от вариантите е нов дългосрочен договор с Газпром, но и още една алтернатива, която политическа партия МИР предлага, това е незабавно се предприема стъпки и действия за изграждането на газов терминал на Черно море. България има тези дадености, бяха предприети преди години такива за изграждането в Гърция, в Турция, в това число България крайно време да има собствен газов терминал, който ще направи възможността за доставки на алтернативни доставки на газ от една страна, от друга страна България може да се превърне в газовия хъб на Европа и такива дадености имаме. На второ място е това, което предлагаме, решението за как българската икономика стане работеща и ефективна. Това е доказания немски модел на социално-пазарно стопанство, който изкара Германия след крах и след Втората световна война. И тук ще спомена нещо много важно. Излизането от демографската криза трябва да бъде цел и приоритет номер едно, не само на всяко българско правителство, то трябва да бъде националната цел, около която всички български граждани и всички политически партии да се обединим. И политическа партия МИР предлага незабавно веднага след изборите да се проведе национална кръгла маса, на която по подобие на това, което беше в началото на 90-те години, на която се вземат тези решения, защото е крайно време всички политически партии да застанат една дългосрочна рамка, програма, ако щете го наречете, на България, как България да излезе от кризите, в които се намира. И тази рамка, да забележете, да бъде в рамките на следващите не 5, следващите 15-20 години, който и да дойде да управлява, да няма право да излезе от поставената рамка, защото всички политически партии са свикнали, които идват на вас, да казват с нас почва и с нас ще свърши. Нещо много важно, което и в последните дни се говори, пътната безопасност. За нас политическа партия МИР, пътната безопасност е част от националната сигурност на страната. Аз съм един от инициаторите за създаването на институт за пътна безопасност и тук бих предложил всички политически партии и правителството незабавно да изкарат пътната безопасност като приоритет пред скоби. Защо? Защото се избиваме по улиците на България и е доказано вече, че даваме толкова жертви, колкото нито една страна не дава, дори в която и да била война в и точка на света. Господин Хаджиев, ако влезете в Народното събрание, кои ще са вашите приоритети? С какво бихте започнали? Нашите приоритети първо е възстановяване непосредственото действие на Конституцията. Тоест всичко, което всички проблеми на българските граждани, на българското общество, проистичат от несъблюдаване на Конституцията в продължение на 31 години вече. След това, първо, неутралитет. България трябва да се превърне в зона на мира на Балканите. А как да стане? Как да стане? Извинявам се, ако четете, ако следите информационните потоци, ония ден Тъкър Карлсън каза, Европа е пред разпад. Тоест, този Европейски съюз до пролетта няма да съществува в този му вид. И както виждате, има вече държави, лидери, като Орбан Виктор, Италия, Франция и други страни, които са против тази структура, тази неоколониална структура на Европейския съюз. По-скоро искат реформиране, някакъв тип на проблеми, които не, са забелязани. Не, ние сме против думата реформа, е мръсна дума. Това означава промяна на формата, но не и на съдържанието. Ние искаме промяна на съдържанието. Този Европейски съюз да стане съюз на суверенните държави със свои специфични традиции, национални традиции, християнски ценности, традиционни християнски, измислени евроатлантически ценности и така нататък. Специално за България, например, кои ще бъдат приоритетите? Освен това, превръщане на България в зона на мира, възстановяване на енергийните, на културните и икономическите връзки с Русия. Специално за не само пенсионерите, а и нормалните доходи на хората. Има един закон, който забранява нормални пенсии и заплати. Този закон се казва закон за ратифициране на Европейската социална харта и е прият 2000-та година от правителството на Иван Костов. С резерви, т.е. премахване на тези резерви, които да позволят и на пенсионерите, и на работещите нормални условия на живот.
Добре, благодаря ви, имам леки възражения, но няма да споря с вас. Имате 42 секунди останали да ги използвате за послания, които да отправите към хората и да разберат, да, доколкото е възможно, вашите идеи. Господин Паскалев, вашите приоритети какви ще бъдат, ако влезете в Народното събрание? Приоритетите на България на труда и разума са да може да достигне до всеки един обикновен човечец, който е извън обсъка на всички други и да му предостави сигурността, от която се нуждае. Като финансова подкрепа, като дори морална подкрепа, като най-елементарните нужди, които... Давайте конкретно, защото така общо говорите и това... като че ли не става ясно. Всяка една партия има такива послания. Или да помогнем на най-бедните... Да се предостави работа на всеки предостойно заплащане. Абсолютно на всеки един човек. И така се поддържа една икономика. Това да се случи и да влезем в парламента няма да може да го направим, защото ни трябва позволението на хората. Трябва ни 51% парламентарен вот. А това е мисията невъзможна. Обаче... Тоест, вие тръгвате с какво? Посланията ни няма да бъдат изпълнени, но ето ви. 51% и всичко ще бъде изпълнено. До тогава малки неща могат да се променят, но единствено при 51%, която и да е партия, може да си изпълни напълно програмата. Госпожо Колева, вашите приоритети какви са? С какво бихте започнали, ако влезете в Народното събрание? Ние имаме 4-5 много важни проектозакона, които са свързани с проблемите на хората. И първият закон, който ще внесеме, това е закона за съдебната система, за кариерното израстване на съдиите, за търсене на отговорност от магистратите, за назначаването на Висшият съдебен съвет, за инспектората, който 2.5 години е нелегитимен и е нарушена конституцията. Ние сме конституционна криза от гледна точка на избора на Висш съдебен съвет и на инспектората. Вторият закон, който ще приемем, който е разработен и е даден на всички политически партии до сега през тези 32 години, е за частните съдебни изпълнители, които целият български народ е потърпеш от тези частни съдебни изпълнители. Остават без доме, остават без домове, остават без живот, защото някои преди да си спасят имота, си отиват от този свят. Имаме закон за таксите и битовите отпадъци. Този закон, който 2006 година се боря да не бъде върху данъчната оценка и да не рекетират хората с тази такса за такса битови отпадъци. Другият закон е за заповедното производство и изцяло промяна на гражданския процесуален кодекс в частта за заповедното производство, което също гражданите са потърпевши. Другият закон, който ние искаме да променим, това е закона за обезщетенията при отчуждаването на имотите. Целият български народ и особено софиянците, тъй като аз съм в 23-25 избирателен район водач на листите, знае, че с години съм застанала за тях и съм водила битки, че те са ощетени, техните имоти се плащат на безценица, дори им се крадат имотите, отнемат имотите, което е абсолютно нарушение от правото за частната собственост и конституцията. Другият закон, който ние имаме разработен и влизайки в парламента веднага ще приемеме, нали? Защото пак казвам, тези закони ние сме ги разработвали и сме ги давали всички други партии, които са били през тези 30, особено последните 12 години, сме ги представили на всички политически партии, които не можаха и нарочно не ги приеха, защото са в полза на гражданите и те няма да могат да крадат. Така че ние имаме разработени готови проекто закони, хората ги знаят, те са свързани с проблемите. Приемат ли се тези закони, проблемите на хората ще се разрешат и няма да има корупция или поне най-малкото ще започне да намалее. Така че това ще имаме още, но нямам време. Да. Господин Славче, вие отговорихте в първата част на част от вашите приоритети. Има ли такива, които искате да добавите или може да си запазите времето за след това? Политическа партия МИР дава коренно различен подход в българската политика и предлагаме национален консенсус около 5 национални приоритета, които отново подчертавам ще изведат България от сегашната ситуация и криза и призоваваме политическите партии незабавно веднага след провеждането на предсрочните парламентарни избори да се седне на маса и да се изработи една програма за възстановяването и устойчивото развитие на България, това, което ви казах, в следващите 20-25 години хоризонт, т.е. една визионерска програма. Политическа партия МИР има такава изработена, ние ще предложим, ще сложим на масата, за да се допълни, да се надгради. Много е важен консенсус около 5 неща, обаче, които ще имаме. Обаче виждате колко червени линии има между политическите партии. Очаква се фрагментиран парламент. Ако вие влезете, с кои бихте работили? Кои са вашите червени линии? Съгласен съм, че политическите партии, политиците поставят доста червени линии. Нашия подход на политическа партия МИР е точно обратния, да търсим допирните точки. И наш коалиционен партньор е, тъй като една от темите на днешния диспут е кой е коалиционният ви
партньор, наш коалиционен партньор са борсите граждани. Предлагам на борсите граждани обединим усилия да изкараме държавата от сегашната ситуация. Обаче всички крайно... така казват, българските граждани са коалиционния ни партньор. Обаче граждани... сред партиите, коя виждате като ваша? Призовавам българските граждани на първо място да видят това, с което започнах. Делата на всеки един от политиците и на политическите партии. Всички ние сме публични лица, всеки един от нас може да се види какви са дейностите и делата на всеки един от нас. Така че призовавам българските граждани да дават доверие съгласно делата на всеки един от политиците. Политическите партии, които застанат зад тази национална програма визионерска, която ви казвам, са също нашите потенциални коалиционни партньори. И набързо ще спомена само петте национални приоритета. Аз първи го казах. Излизането на България от демографската криза, на второ място ефективна и работеща икономика, на трето място. И тук подчертавам, няма никакви различия с която и да е политическа партия. На трето място това е оползотворяването на всички дадености природни на България, сферата на туризма, селското стопанство, земеделието, логистиката, транспорт. Това, което си говорихме, България може да стане транспортния и газов хъб на Европа. На следващото място това са съдебната реформа и незабавното действие на електронното правителство. И на пето място, разбира се, което е много важен пункт да защитим националния интерес на България, това е балансираната външна политика. Как разбираме ние от политическа партия МИР, балансираната външна политика, България трябва да стои на равни отстояния от всички големи сили, за да може да се отстоява националния интерес. Ние сме членове на Европейския съюз. Да, такива сме, безспорно сме такива членове и като такива членове може да си отстояваме националния интерес. И какъв е той ето в тази ситуация, в която се намираме? Националният интерес на България е българските граждани да могат да си напълнят хладилниците, българските граждани и българския бизнес да имат достъпен газ, с който да може да работи и цялото производство. Българските граждани да могат да си изпратят децата на училище, да могат да ги нахранят, да им купят дрехи. Това е националният интерес на България. И всеки, който отстоява националният интерес на България, ето, вид дефиниция на националният интерес на България, това е потенциален партньор на партия МИР. И отново подчертавам, нашия коалиционен партньор са българските граждани. Господин Хаджиев, вашите коалиционни партньори, които биха могли да бъдат в, ако влезете в Народното събрание, кои са ви близките партии, тези, които ви харесват как работят, работили са? Нека да видим резултатите и тогава ще обсъждаме този въпрос. Все пак хората би трябвало да знаят дали бихте влезли в коалиция с Продължаваме промяната, ГЕРБ. Близки ли са те до вашите разбирания? Не. БСП? Не. Добре, продължаваме с господин Паскалев. Вие виждате ли вашите потенциални коалиционни партньори, хората с които бихте работили, защото се очаква фрагментиран парламент, нито една партия не успява да спечели мнозинство, поне в последните народни събрания, такива са и очакванията за следващото. Най-вероятно и така ще се случи от сегашните парламентарни партии. Ако има някой, който да е насочен изцяло към хората, окей, но те си гледат бизнеса, собствените интереси и връзките с някакви други известни личности, така че не мисля, че фокуса ни е един и същ. Тоест, ако влезете в Народното събрание, ще бъдете опозиция? Определено. Ние сме против евроатлантическите ценности, които са в модерни времена най-извратеното нещо, което се е случвало на България. Ние сме опозиция на това нещо. Ние сме за завръщане към корена, към... В момента битката е между знанието и невежеството. А знаете ли къде е знанието? Това е заложено и в нашия език. Ази, буки, веди, глаголи. Самата дума веда означава знание. Там е съвършенството на знанието. Ние сме за разкриване и заживяване чрез тази нашата същност, чрез истинското ни знание. Вие имате ли програма, решение на, да кажем, кризата в здравеопазването, образованието, съдебната система, как трябва да се промени? Изцяло, но основният въпрос е откъде ще дойдат парите. Така че ние трябва да излезем от евровалутен борд и трябва да приложим теорията на свободните национални валути, за да може да се справим с всяка една криза. Тогава ще има безплатно образование, което не е писано от Америка за България, ще има безплатно здравеопазване за всеки един човек в България, ще има заплати по 1000-1200 лева минимум за всеки един човек и това ще е минималната пенсия. Неща, които изглеждат като чудо или невъзможни или глупости, но това може да се случи единствено когато имаме свободна национална валута. И за това се стремим да освободим българския лев от оковите на еврото. Моля ви да обясните, задавам на вас единствено този въпрос, защото вие имате към момента 3 минути и 13, останалите участници са по много по-малко. Кажете на практика как ще стане това, ако хората ви се доверят? Практично, първо, второ, трето. Като се да предостави възможност хората да разберат в каква финансова измама живеем. Не, че не го знаем. Вие сте разбрали вече, гласували са ви доверие. Първите ви стъпки, по какъв начин ще стане това, за което вие говорите?
ще покажем колко е наложително да излезем от евровалутен борд и какво може да се случи тогава. Как може да си възвърнем цялостната икономика и да достигнем до всеки един човек, вече когато сме в условия на независимост. Не там ще стремим. Какво първо ще се случи? Никога не съм бил в парламента. Даже не ми трябва и да ходя там. Ако има някой, който да я приложи тази програма и който е политик, нека да я приложи. Но това е важното. Тази програма да достигне, да се изживее от хората. Да може всеки да има работа на местото, на което живее. Успяхте ли в тази предизборна кампания да убедите хората, да направите вашите лица разпознаваеми? Ами, не знам, може би... Нали, доверие се печели и така, когато хората се успяват да разпознаят водачите на вашите листи. С предното ми участие, може би, привлякох малко внимание върху себе си, но просто показвам това, което е описано в ведическото знание. Това са, според ведическата цивилизация, те са разделени обществото на четири групи, които са вайшнави, кшатри, шудри и... излезме от къла, но идеята е, че дали, държавата се управлява от военните, хората, които са готови да действат, но те се допитват до мъдреците, които трябва да, които знаят какво е благото за всички и се допитват до тях. След това са търговците, на второ ниво и на първо ниво са работниците. Това е фигурирането на всяка една държава. И в момента какво се случва? Че търговците, те ръководят държавата. Горните две класи въобще ги няма. Добре, да, имате ли на компромиси, готови ли сте? И кои са червените ви линии конкретно? Компромисите са... Не знам дали има компромиси. Трябва да излезем от евровалутен борд и необходимо да имаме външна и вътрешна независима политика, да излезем от Европейския съюз и НАТО. Въпреки това не ние само цел да излезем от Европейския съюз и НАТО, но... трябва да се случи, за да може да излезем от евровалутен борд. Госпожо Колева, вие имате 18 секунди. Може да използвате тези 18 секунди да отговорите на въпроса или в крайна сметка да отправите послание. Така че ако... Да, добре, много ще се опитам. Партия Правото няма да има червена черта с всички партии. Ще преговаряме в парламента, за да може да приемеме законите, които ще ги предложим. Така че с всички партии ще разговаряме да се приемат тези закони, които ще бъдат в полза на българският народ. Затова гласувайте с бюлетина 22, партия Правото. Бюлетина 22, Правото. Господин Славчев, вие също може да отговорите за компромисите, червените линии, но може пък и да отправите вашето последно послание. Аз би казал следното нещо, че крайно време борсите граждани да спрем да избираме между по-малкото зло. Крайно време е да започнем да избираме доброто, справедливостта, мира и крайно време да се доверим на добрите експертните решения, за да превърнем България в силна социална индустриална държава, така каквато България има дадености и може да бъде. Политическа партия Мир е с номер 10 в интегралната бюлетина и призовам всички борски граждани да подкрепят малото поколение бърста политика. Благодаря ви, господин Хаджиев. Вашето послание какво е? Моето послание е към пенсионерите, към трудовите хора, към данъкоплатците. Ако продължавате да гласувате за тези, които ви лъжат вече 3 десетилетия, и ако продължавате, или пък ако продължавате да се въздържате от гласуване, това ви обрича на бавно и мъчително физическо елиминиране. Изберете смърт или достоен живот с бюлетина 29 за русофили за възраждане на България. Това означава реституция на собствеността, на труда, на справедливостта. С бюлетина 29. Сместихте се точно във времето. Господин Паскалев, вашето послание. Защо хората да гласуват за вас? За да може да се случи нещо, което никога до сега не се е случило в България и което може би не е дошло времето, но с малки стъпки се започва и бих казал, че ние със сигурност бихме водили коалиционна политика с партия Мир, защото това е младите интелигентни хора, те да бъдат в участието на... Да, продължаваме промяната и в много други партии има млади хора. Така е. Въпрос на действия. Въпрос на ценности. Въпрос къде е фокуса. Дали е към евроатлантизма или към българските корени. България на труда и разума, бюлетина номер 12, да си възстановим божественото съзнание, а пък верите, те ни показват какво точно е божественото съзнание. Това е
личния път на всеки един човек и единствено тогава, поне лично според мен, можем да вървим напред, когато се познаем кои сме ние и коя е свързващата частица между всички нас. А вие сте конкретно и в 16-ти мир, Пловдивград. Пловдивград и Водач. Пловдив област, да. Така или иначе, тук говорим за неща, които са извън нашите възможности, без да имаме подходящото съзнание. Добре, успех пожелавам на всички ви на изборите на 2 октомври. Гости във втората част на нашата дискусия беше Радко Ханджиев от Политическа партия Русофили за възраждане на Отечеството, Калоян Паскалев от партия България на труда и разума, Мария Колева от Политическа партия Правото и Симеон Славчев от партия Мир. Благодаря ви.